Напомням, че в началото на годината господин Терзиев отхвърли искането на синдикатите за 30% увеличение на заплатите в градския транспорт. Съгласи се на 15%, но с въвеждане на бонусна система в средата на годината. Хората си чакат бонусната система, а той продължава да тупка топката и да не се среща с синдикатите, така че да договорят бонусната система. Допълнително към тези 25 милиона е необходимо да се отпуснат 3,3 милиона лева за бонусната система, за въвеждането и още от месец октомври. И това не са празни приказки, колеги. В момента в Трамкар, мога да ви покажа снимка, двора е пълен, хората са изнервени и следващата седмица, ако днес ние не гласуваме пари за бонусната система, ще има протест пред прозорците на Терзиев. Не знам защо му е нужно това в предизборна ситуация, но ако настоява това да се случи, хората са готови да го направят.